Ну, сега не знае. Ето! Човек, ела ти дам нещата, ела. Ела ли ти ги дам? Нищо не искам. Давам ти лъка, ела. Ето, давам ти го, наистина, не се базикам. Добре, къде? Ела, в тебе са ви. О, дай го бъде. Да, не мога. Дай го, дай го. Ето, давам ти го. Моля, че не ми Ето, го... бе, абе, човек, давам ти ги. О, чакай, не го. Ела, давам ти ги. Къде си? И той? Добре, правиш ли? Две правиш, не мога да направя на теб един лък. Искаш? Искаш? Не благодаря за зомби храната, не ми обичам. Чакай, ела ти дам перата. Перата си ги задръж. Сега човек. Човек, ела и чакай. Чакай. Ей, за малко беше. Ела, човек, да ти дам нещата. Аз виж колко много събрах. Че ще ти ги подаря. Ти? Добре. Ой, силото ми! Виж, ще направя едно легло. Чай да отида до честа. Човек, Влади, аз съм прибирам. Добре, може да играем от къщата си, нали? Не. Защо? Не може. Как? Трябва да сме свързани заедно двамата. И дали ще играем от къщата ни тук? И не може да си говорим. Човек, Влади, аз съм прибирам. Я, къде ми остави ковката? Остави ковката. Утре пак ще играем, нали? Да. Не може се просто от къщата да играе. Чакай, ячето ми. Да. Айде, че съм измила към коридора ли, ще замисля обувките. Всичко ден, таблета, телефона. Добре, айде, майка, чао. Чао! И най-накрая ще си играе сам. Чао! Не игра ли съм сега това нещо? Добре ли беше? Това ли? Или пак не звали? Какво става сега? Той си остави нещата! Той си остави нещата в честа! Супер! Дали? Аз ли трябва да ще прибирам сега следите? О, да, той ми остави нещата. Супер, ми в честа. Той ми остави... Чакай, вот тук.
Або веднага стани, това ги